така ние докато танцуваме. Ма само гърба ти сняг. Нали? Доволна, Боже, колко е доволна. Хайде да приказваме. Сега да покажем на драгите зрители, да покажем за какъв сняг става въпрос, драги зрители. Погледнете, ние сме се едно в басейн от сняг. То сигурно така не се вижда много, но снега е страшно много. Не може да си отвориме вратата. А това е ухичката за първата Коледа на Калинка. За първата Коледа. За сладката Ангелче. Веселичката му.